Пичове, започвам да играем Mental Hospital 3. Искам да направя New Game. Нямам търпение, какво ще се завъркаме сега. В миналата версия на Mental Hospital 4 беше супер интересно. На мен беше интересно, ама... Эта история началась довольно банально. Мне предложили провести оперативную съемку рейда в психиатрической больнице, где якобы проводились не совсем законные эксперименты над больными. Что может быть проще? Вот и я так подумал. Но историю, в которую я вляпался, запомню до конца своей жизни. Тот день не задался с самого начала. Ужасная погода, проблема в редакции и вечно глохнущая машина оказались достаточными условиями для того, чтобы я опоздал к началу штурма. Прибыв на место, я решил как можно скорее отыскать лейтенанта Сидорова в надежде заснять хоть какой-то материал. Я пробрался в больницу. Увиденное мной дальше не описать словами. Это можно стереть с кассеты, но из памяти никогда. Я нашел Сидорова, а точнее то, что от него осталось, среди залитых кровью стен проклятой больницы. Но это было не самое страшное. Есть кое-что пострашнее в этих мрачных и пугающих коридорах. Истерзанные страшными экспериментами больные и без того не отдававшие себе отчет, стали полностью неконтролируемы. Каким-то чудом я сумел выбраться из этого ада. Обессилевший и практически отчаявшийся, я пытался убраться от этого места как можно дальше. Мои планы нарушило одно из тех существ, которых я хотел позабыть навсегда. Из последних сил я сделал финальный рывок к больнице. Больнице, которая явно не хотела меня отпускать. Ха. Интересно, бишь. Значит, иначе говорю на русском, иначе ты написал на английском. Оу, започвался. Ай, брат, колко дълго ще кажа? А, ето сега почва са. Че му къде ще ма пусне сега. Той иначе е една версия назад пред той, преди четворката. Не знам, що те е, ама аз четворката повече харесвах, отколкото тройката си сега. Не знам, ще видим къв ще е края. Уха! Я? Ага, от тука са бяга. Тука ни е нощното виждане. Добре. Е, наша тежка царушка, бе. Не, заключено е добре. Фаспук. Май, квата сме лодя, бе. Добре, ти който иска... Може си го по... Да ти да си спре ключото и да си го чете. Тей, аре. А, добре. Много спокойно, някаква странна песен е това. Мелодия ли е? Мелодия, да. То сансьор кому има, бе? Добре. Добре, харесвам и пак, като нямам плакване от сега, като миналата версия, нямам плакване. Тези врата не мога да отворя, защото е има. Графиката ми харесва, всичко ми харесва. Добре. Я светна, че тука нещо много тъмно стана. Ехе, какъв този звук, бе? Така, нещо тези шкафчета. О! Що те е примигна, бе? Добре, как ти да е. Я. Аре, тук нещо запънах. В леглото запънах. Бе, що ти наша сарушка, бе, бати гални детка. Така. Нищо няма. Къде гледам? Няма ключ или еди как... Кото ю, бе, кото ю котка горе. Бре, махна са явно, като има някакво чудовище, явно те ни излиза и трябва да бягаме. Така ма нещо за четене. Аре, защото те нещо запънах. Аз ако почнах да я фаля... Добре, контрол... Лот, какво?
Но паднах. Чакай. Бре, ти сега ще мога някой да си го паузира, да си го прочете. Генерат... Добре. Добре, добре. Значи някакъв... някакъв ти... Пътто стъмница, бе, бати ужаса. Значи като излезе много коло, значи трябва да бягаме на някъде. Я, в този Кениф. Тото не знам, че се оказал Кениф. Аз те научвах, чай. Чакайте. Аз малко гледах клипчета на нея, аз защото от клипчета намирам игри. Значи един човек е те вървеше назад, назад и му излезеха две очички. И сега бягаш напред, напред, напред и той не те вижда. Да, сега бягай! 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 Бягай, про! Чакайте, бягай, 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 бягай нагоре, бягай! Бъде запълвай, бе, човек, ще убият. Ти тук запълваш на всяка на всяка една твоя крачка. Бягай да не ти показа живота. Що те стана тук, бе? Ти го нямаш къд гледах. Аре, че то си два. Чувам му гласа. Що те трябва са са? А, не, просто тук се скри. Просто тук се скри, бе! То си тук троши. Чувам му той. Аре, бе! Е, бати, бе, дължа... А, така, бе, про. Затвори са, не знам дали... Ами, то си имаш ръце, аз като видях. О, добре. Избягахме. А, клад, какво? Що ти, бе? Бре, майче от този игра, майче ще се оплача нещо, че много гадно са направили контролерите сега. Много бавно те са... Завида... Бре, то си също знаете какво трябва да правите. Аре, бе! Аре, бе! А, не, ще се оплача майче този път в тази версия. Е, тук този път към мога ги отварям тия. Аре, бе! Значи на точното ми е... На точно място трябва да съм. Моминам. Ай, брат, толкова ли си дебил, че да не минеш през една малка вратичка? Е, тук нещо пак запънах. Е, тук бати експеримент, дето са правили, бе? Е, тук. Аре, бе! Що не ми дава активност върху това? Ако трябва да правим е чудно. В четвърката вървях се и ме убиха. Сега тук че се чудя дали ще ме убият накрая. Долу пишеш и фул версия. Айде, ключ трябва да търсим сега. Трябва да слезем долу. Сега мен няма... Чайте, аз те едно общото виждане, че ще се включа, че нещо не виждам. То 100% мисля, че не са хаби. То залеше тук ми е чудно. Май... О, добре. За мен мислих, че тук... Ай, брат, сега ти си залетал, бе. А, не, ще се оплача този път от тази игра. В четвърката такова нещо не бях виждал. Кенефчета, минефчета. А, ето ключа. Кога тази глава, бе? Брат, как си, бе? Едеш ли? Бре, айде нагоре. При този се е взел от някъде. Мога да закрим... Я три шкафчета има ли нещо, бе? Аз ако мога ги отварям, да я. А, мога. Аз даже май, че мога и в тях да се крия. Аре, бе, стига се запъл тук в реалния живот, ако те... Аз няма да запъна. Ехе, че са нещо да отваря. Тей. Самахаме от тук да снимаме отворен. Бързо, бързо. А, така. Пътта с мелодия е някаква...
Ем, успокойте ме, на... Не знам. Айде, отключвай. Аре, бе! Нацкам ръката, нищо не става. А те... Лад, какво? О, добре, за момент мислих, че се оплаших. За момент се оплаших. Сега, ако трябва да го правя това нещо, трябва да ти да през сансюра, ли? Тука не... What? О, майко! Бягам! Бягай, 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 бягай! Да не ти пука за живота! What? О, добре, спряме улята. О, за мете се оплаших. О, добре, аз съм сюрал работа, значи надолу сме сега. Или нагоре, или надолу. What? Къде ма водиш, бе? О, добре, тук сме вече. О, бати, отврат, отврат! Които ма слаби стомаси, по-добре да ни гледат. Оп! Чайте. Нищо тук наше. Къв този мозък, бе? О, ужас! Ехе, дълга и широка. Пиши, че не било това нещо нормално. Е, да чуем, че няма да е нормално. То гледайте, какво става дума на въпрос, бе? Глави тука, тука мозъци и пак маймунски глави. Ужас, ужас. Бе, аз съм махам от тука. Аз тук, значи, какво трябва да правя? Аз само тук дойдох на празно. Е, качвам се в асансьора. Че се оплаших, хайде бе, къде ме водиш? Ес па къде? О, с играта ми са сейфна. Е, къде ме водиш, бе? Изрут! Чей, къде ме водиш? Я ми кажи. Пътът с глава там, дето е... Бе, о, че още една. Тукът към музей на главите, бе. Къде ме водиш, кажи ми, изрут! Не ми са прей. Сега тук да ни гръмним. Аааа, стига бе. О, бати ужаса. Ай, кажи къде ма водиш бе. Значи ще стане тук наша, сега ще наби. Ай, кажи къде ма водиш. Но му се не види. Квата с картина там бе. А, явно пристигнахме вече. What? Ко прави тази, бе? What? Видяхте ли как го избута? Сега кой ще направи мечен? Не, не ма зяпай. Много си грозна. О, майко. Значи беше фул версия. Сам дава... Някаква такова, не. Добре, надявам се играта да ви е харесала. Не бе. Аре. Добре, надявам се играта да ви е харесала много, ами много ми хареса, само ще се оплача с контролерите. Наше само заплаш постоянно и много сало са въртеш човека. Не знам, само това бих се оплакал от тази версия. В миналата версия такова нищо не видях. Значи играта много ми хареса. Мачи, дето там, дето в четвърта версия бяхме започнали. Ето и дето сега ни приспаха майче, не знам. Както и да е. Сега ще се видим в следващата игра, че ще започна да играя. Това ще ви кажа чао, чао.